뭐 재밌구만. 잘해. In diesem Verpadanien, geschon auf in Tiram. Добре. Ето вратата и гол! Е, взимам и кашона. Оре. И финтирам с кашона. И Бинчо пази на вратата. Аре бе, кво стана? Бини от тук ли? Къде от е? Чакай, че гласа оръжията. Добре, готов съм. Добре. И аз му влизам на Бинчо в атака с кашона. Ай, ти е с този кашон, ще ти го навръв газа, бе. Не можеш. Добре, артирахме ли? Къде сме? Това е дроп. Чай, че тук има... А, не. Не е тел. А, тел е. Мога прескача. Чакай, че пак ми показва. Идве, бе. Трябва да излезнеш на улицата, за да почне ти показва. Стига рива, ма няма да трепа. Да, но беше скрил пак навигацията. А това не е добре, момче. Как е скрил на навигация? Като го натиска лявата гъба, докато гледа карта. Кога я натиска? Лявата гъба, като гледа картата. Ага. Младежи, тук има Hell's Kitchen, не? А, видяхте ли? Къде е Hell's Kitchen, бе? Някаква зона Hell's Kitchen. Добре. Е, нататъка. Ебал съм го. Ти имаш ли да е на мисия, не ти? И тоя път по-набръжко да ни е бутнат с това. И ние... Предния път не знахме къде е човек, преди път ви на майка е в путката. Ми то го отбелязва на картата. Да, ма не знам къде минем, бе. И точно. Федерасти. Да. Тя е пълно за това. Ой, аз съм тях. О, голямо скъпо е. Ей, бутнава. Чай, че имаш това вдиг... бутва. Зад вас има един, зад вас. Бутаква. То зарежда, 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 да бъдеш майката. И ме ме бутнах. Е, дева. Допък това ма гръмна. Това се взриви. Къде се респавваме? Ми най-близката точка. Се по едро. Ей, де беше туркият. Тък му сипа набира през това. Аре, бързо, че се по едро пусна. Ей, добре, айде. Какво му пазим? Къде е, бе, чук?
Нещо му тако. Warning. Incoming hostiles. Идват. Warning. Supplies taking fire. Комплит, давай. Добре, другия къде? На къде беше? Чакай, че трябва го даде. Warning. Incoming hostiles. Нагоре. Warning. Supplies taking fire. Тука при мене. А, другия, долу, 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 долу. Бързо, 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 че го трошат. То много далече е човек, не стане. Стреляй ги, аз слизам надолу, стреляй ги отгоре да спрат да го трошат. Мама ви, деба мръсна. Пак ли бе? Ей, стига бе. Това направило да не мога да им бе. О, не е направило. Как да няма как да стане бе? Ги се бавим. Печел, веднага трябва. Да, верно, колко се забавихме вече. Абе, стига. Абе, да сме забавили вече. Значи, Пешо, ние идваме, те вече обехме спочупили. Кого искаш ти? Да, верно. Защото ни са бавни човек. А, елата при мен. Намерих нещо като телефон. Намирате ли ме? Добре, ай дайте uplink repair Hudson Yard. Agent, we've got some communications problems with the network and I'll need you to check it out. We never... entering a safe area. Yeah, you want this.
warning. You are now leaving the safe area. Аре, какво направихте, бе? Тук някъде горе. Врата ли има ли някакъв? Find roof access. Тук трябва са... Ето е, стълби. А, не. Добре, така. Тук е тос някак. Ето тук стълби има. Тук има някакво врата. Прозорец, идвайте към мен. Намерихте ли нещо при вас? Тук една шапка има. И тук има раница. Боре хладилника, дай нещо. Не знам какво е. И тук има един шкаф. Ето къде, ял при мен. Е, тука. Така... Тука си маша. Къде си взел шапка? А, тук от гардероба ли? А. На мен панталони ми даде. Ей, сега ще ви на мен кожица. Айде нагоре. Айде нещо, не ми даде нищо, бе. Така. Ослях някакво време да засичам нещо. Айде газ. От другата страна, видя ли къде трябва да отивам? Само че не знам от тук ли е от къде. Май че е отдолу по въжето, Абина. Или от тук. Е, тука, тука. Виж, тука слизам. Ора, къде сте вие, бе? Аха. Тук има... Ала, що седнах от тука, бе? Не знам човек, ама не мога да скъдам от къде е път. Ял тука, пешло е. Виж, да антена. По въжето ли? Да. Добре, е, че тече времето. Така. Там отгоре как да се качим тогава. Там има някакъв мост, Биньо. Видях го, ама аз събак искам да видя от тук. Демек, пак се как, пак вътре през апартаментите, нали? Да, бързо.
Да не би дай през друга стая да се лиза на друго гищълби. Чакай, че се превиках от тук, скочих. Аз ти изчаках първо, паднеш. Добре бе, търсете, ние ми се... Смей. Така. Не е тук. Въжето. Контейнер, ело тук бе, контейнер има. Качвам се на контейнера. Качвам се, не съм мотък на тук. Само че има някакви скъпандурлеци. Аре бе, мама устара бе! Браво бе! Къде е това? Не знам. New objective. Лош проликнулица ли не? Крит. Он така, нещо друго даде. Е там долу трябва да рецитираме па... Power. I got the power. Get it. Пак време. Тена, ай се по-обратно. То следнахте си. Е, обратно, пак е тук. Да, качвай се на обратно. Пак е тук. Само за какво слина? Ама тук къде съм аз ли бе? Ми гледай на мапа бе! Ресет пауър да антена. Кого да е? Как ще има? Ага, без контейнер. Ай, дайте. Фиг за антена. You should stick to your day job. I mean, you're clearly a great agent, and there are way too many actors in the pool already. The division needs you more than network television does. 421 damage.
Добре, как стреля? Това смешно оръжие, което дава. Добре, това ще го сложа за второ оръжие. Тя какво ще маркирам, а? Ми уна ден не я минахме. Да, само тя ли остава? Май да. И пак му майката. Тая къде направим, да не мога да минем ли? Бичо, заебана си аз тя. Да е пешил тя, така направим, аз по-съм виновен. Да минем, бе. Така, не реши минаваме сега. Да, чай, че доби от къде трябва да слизам. Чай, сипа тогава бира. Сипа си. Да, тук някъде май беше въжет. Е го въжето. Идвате ли? Аз съм в Чай, че он е по-стъчи от къде е слизат. Къде? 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 О, той има кубица ли е? Не бе, тествам оръжието. Не знам, ако искате може, аз понеже имам само една граната, ако искате може да отидем преди до това до базата да ресторнем амуниция. Аз нямам и една. Не знам да кажете. Айде, да, айде. Тя да сложи и аз лепкащата бомба. Дали и лепкащи бомби, защото аз направо като ида и директно цела в това стей си с твой дропа и ги взривявам, защото е факт и... Добре, Гошо, пази за последната точка лепкащата бомба. Точно аз така направих миналия път. Пазете ги и вие лепкащите. Да, бе. Но първите две ги пащаме. Те са наблизо, само на къде мога да лепкащите. Някъде да направя да не мога да пая. Need someone to do a sweep. Чай да не ги бием тия. И тук ли беше? Ето го. Тя го даде първо май това, дето беше последно де. Или не? Incoming hostiles.
Да, утре пи готово, бе. Две биема. Отнаха. Къде ти е? Ето тук. Incoming hostiles. Е, бързо, брат. Давай, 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 давай. То бахто е, къде ти е? Чупа го, бе, чупа го, чупа го. Няма да го чупа. А че тръбна отгоре ги зачех, да ги зарошим. Аде, new object. Давайте. Газ, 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 газ. Отдолу ли да минаме, Маро? Давай, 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 бързо е. Това се получиха нещата, а? Чакай малко. Те сега ще видим, че ни удари още един. Да. Къде? Тука. Трябва да го пазим. Пак се ги идват. Същия. Педерас с бухалката. Ей, бутам! Бутай, Маро. Ай, кой го трябва? Нали не можеше да мине, бе, Динто? Не направих нещо, че ще го бирам. Спахам към бух. Вече съм 9 левел. Ние сме номер 1, бе.